Я да видим кой се събужда с плач. Вече втория ни ден в болницата. Всъщност трети. Да, неделя е вече. Обещаха утре да ни изписват. И понеже с нощи не можахме изобщо да спим, защото Данюшка реши да прави номера цяла вечер, да плачка, да се сърди. Я да те видим без сладурче, мамино. Какво е станало? Сега защо се събужда? Си огладня ли вече? Вече е почти 12, време за ставане. Как и ти мислиш, че не можеш да си отваряш очичките? Я да видим. Кой се отвори очички сега? Ох, че е трудно да се отварят тези очички, мали. Защо така? Ми сега е ден и сега се гледа, а не през нощта, когато всички спаха. Точно така. Я да им покажем как можем да плачкаме. Уха. Данюшка. На мамата. Да не си огладняла, мамо? Да. Я да видим тези очичките. Кой се отвори очичките? Кой се отвори? Сега мама ще се опита с една ръка да даде водичка сега. Да, се справим ли? Искаш ли водичка, Данинка? Сини големи дупки са тия биберони и малко се задавяме. Пак ли ще спинкаме, бе? Какво стане? Търсят ни по телефона.